Ей, гумитито, пак си играй. Хубаво ли му или не му е хубаво, сега не мога да разбера. Хубаво му е, то не му Ти си заратои с ръкавици. Ма, според мене, ако те захапи, може да проби ръкавицата. Не вярвам. Зелната. Как ма бута? Ах, как хапи мамито му. Аз съм алергичен към котки. Аз дай го ръкавици, не да го ползват. Ти си overprotected. Ще има сега на клипа. Да, шибания моторист тормози малката котка. Да, хубаво му е. И сега, като кача клипа, после ще хранят в коментарите. Реално погледнат малко към тормоз клони, защото не виждам да му е много хубаво. Вижте с грозните мотори. Porn Riders. Ужас. Къде отиваш там на мотори ще се качаш? Ага, ще се качи. Опри се на колекторите. Да замириш на котка. Отказвам се от тебе, моето момче. Да. Днеска мислех да обработвам това, клипа. Дето ме от каране там към Кичево. Драгите зрители вече трябва да са го видяли, трябва да съм го качил. Да, ще е качено. И там обяснявам, че ти си в Гърция, ама ти вече не си в Гърция. Ти си във Варна. Да, добре е дошъл. Ари, махай се вече, че не мога да те трая. То скутерист. Аз пускам круз контрола. Като казах круз контрол, поръчах си от Алито. От Алито си поръчах една джавка. Да я видим дали ще бачка. Те с хора работа нямат ли? Го търсят тука. Днеска цял ден голямо движение в този град. Дали се чуваме? Трябва да се чуваме с този. Чакай. На къде ще ходим? Централно? На центъра? Пак съм навънка. Аре, пали бе. Не ще е. Чакай да минат хората. Да бъдем културни. Нищо сме на тротуара в момента. Това не е проблем. Давай. А? Що там е? Тук си на стоп. Песен на Боро ли пееше?
Коя е тая песен на Борове? А? Защо насам? Хубаво е. Таман сега да тестваме как е новите настройки на камерата. Фърля огън. Ама дай да вземем да спрем на червен. То няма нужда да спираме даже. Имам един въпрос. Ти що не си сложиш другата каска със светлия визор? Да си газар. От мрак умри, газар бъди. Това е мотористката поговорка. Излиза да кара мотор вечер с тъмен визор, от мрак умри, газар бъди. Фърляш огън, фърляш. Стига си пял, бе. Шибани мотористи. Малец си еднока... Чакай! Ти си едно към едно сборо, дейте ще ми копирайтнат клипа. Не знам дали въобще се чуваш. Мойски, да. Боро да те спонсорира. Да, слушахме го отвънка вчера, беше на Moonlight-а. Батко Боро. И той, Атанас Колев и още си... Давай. Опитаха да ме спрат, защото нямаше да спра. Аз ще спра някъде тук от срендата и изчакам, знам, че се хвана червенци. Най-вероятно са останали да гледат като... Как се чу? Ао, бао, бао. Съжалявам. Той... Чуваш ли, ме? Той мислех да го кача в TikTok, т.е. мисля. Съжалявам, аз не исках. Да бе, знам. Пренатегнал се съединителя. Къде отделя? Да не да е заминал. Той не е хубаво.
Как те? Или айде да не се блъскаме в колата. Добре. Дай на той на Севастопол, дето спира такситата. То тук са мили, бе. Шибани моторист. Дай напред, нач. Не, бе, не тука, бе. Хубаво, ай. Не, че по принцип не можем, ама... Майко, на косъм беше. Келеш. Сега ще изкарам от каската и ще видиш. Направо ми завря тиквата. Не знам кое се върти свободно, ама... Да, той нещо се нарича контрагайка. Да, контрагайка. Към мен нещо ми се предативно се един трябва да се... Или я затигна просто до края. Чакай, бе. Щом ти такова трябва да се отхлаби. Гледай какъв ход имаш. Да. Нещо се е разхладило и се пренажува. Чакай, че цялото ми същество иска да излезе от стояки. Как трябва да е в принцип? Трябва изобщо да няма плей тук. В смисъл трябва една да... Не, трябва да има малко плей. Съвсем малък. Да, обаче той нещо ми трябват клещи. Да го завъртиш ли, дай? Ами не ще. То от вибрациите се е пренавил с времето. Той борко му беше направил. Помня, нали бях там. Чакай малко. Пусна едно, да? Защо го правиш? Карай нормално! Бързи суджуките има ли? Направо много души. Надясно давай, да видим долу кой има на той. Значи не. Какво да гледаме там, бе? То ще има много хора. Ще има и много коли. Те няма да ни видят, те ще ни чуят. Първото, което е. Давай напред, има място. Смисъл, да. Надясно да е, надясно. Аз ще карам лежерно. Наляво ли? Направо? То не може наляво, да. Бах ти наглите мотористи. Виж сега. Реално погледнато можеше и наляво. Дай от тук наляво да видим дали няма да ни пуснат.
Еми, тъй като гледам, не. Не, те няма да ни пуснат. Дай се, мами. На къде? Надясно ли? Давай, направи ми флайбай. Чакай, не дей ми прави. Таман го видях, че точно такова. Аз заради ти казах, чакай, защото знам как минаш. Чак да съм ти го спасил. Да, като цяло, ако се беше блъснал в него с 140. Да, и щеш да го видиш в последния момент. Нямаше да е никак много добре. Направо отвратителна гледка щеш да е. Викаш да си ходим, а? Аз на следващия светофар съм надясно. Да. Аре, луд! Аре! И така, приятели, това е всичко от нас за днес. Като цяло остана някакво късо, лежерно, вечерно клипче. Тук не се пресича госпожица. Съжалявам, че карам така. Не взимайте пример от мене. Не взимайте пример от мене, карайте внимателно. Според възможностите си. Най-важното, което е. Не си надвишавайте възможностите. В смисъл, стремете се да надграждате в процеса на каране, но не дейте да прекалявате. Защото един път ще завърши фатално. И така, приятели, оставям ви. Това е всичко за днешния клип. Радвам се, че гледахте. Кажете дали ви харесват новите настройки за вечерно снимане. Напишете коментар. И общо взето аз си оставам. Айде, чува ми се. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing.